Четвърта глава. Колко неприятно, каза Мумин Трол, когато се събуди на сутринта. В палатката беше смразяващо студено. С нос Мумрик вареше чай. Днес ще се изкачим на най-високия връх, каза той. А откъде знаеш, че той е точният? Попита Сниф и протегна врат, за да зърне върха. Но той беше скрит сред тежки сиви облаци. Виж там, отговори с нос Мумрик. Навсякъде угарки. Професорите са ги изхвърлили. А, ясно, каза Сниф и се почувства разочарован, че не ги е забелязал пръв. Те тръгнаха нагоре по тясна лъкатушеща планинска пътека, свързани с спасително въже, което бяха завързали около коремите си за всеки случай. Помнете, че и това е на ваш риск, каза Сниф, който вървеше последен. И не забравяйте за ушното ми възпаление. Ставаше все по-стръмно и по-стръмно, изкачваха се все по-нагоре и по-нагоре. Всичко наоколо беше прастаро, гигантско и самотно, ужасяващо самотно. Между голите стръмни скали се носеше кондор с разперени криле. Той беше единственото живо същество, което се виждаше наоколо. Каква ужасяващо огромна птица, каза Сниф. Колко ли му е самотно там горе? Сигурно си има жена някъде и може би цяла банда малки кондорчета, каза с нос Мумрик. Кондорът продължи величествено напред, като въртеше главата си със студените си очи и извития клюн насам натам. И спря точно над тях с треперещи криле. За какво ли размишлява сега, зачуди се Сниф. Изглежда я досън, каза Мумин Трол. Мисля, че размишлява за нас. При което снус Мурлик изкрещя. Идва! И тримата се хвърлиха към скалата. Кондорът се спусна след тях с плющящи криле. Те се притиснаха плътно в една тясна пукнатина в скалата, държаха се здраво един за друг и чакаха в безпомощен ужас. Ето го, идва! Приближи се като буря, огромните криле се удряха в скалата и наоколо притъмня. Беше ужасно. Изведнъж всичко отново утихна. Треперещи, те подадоха муцуни навън. Далеч под тях, в тъмнеещата бездна, кондорът летеше в голям полукръг. После се издигна бързо и продължи навътре между планините. Срам го е, че не успя, каза с нос Мумрик. Кондорите са много горди. Сигурно няма да го повтори. Той и кондорчетата му изпищя Сниф възмутено. Много трогателно. И огромни гущери отгоре на всичко. Водопади, които водят към вътрешността на земята. Това са прекалено много големи приключения за такова малко животинче като мен. Остава ти най-голямото приключение, каза Мумин Трол. Нашата комета. И тримата погледнаха към тежките облаци. Иска ми се да можехме да видим небето, каза с нос Мумрик. Той вдигна едно перо, което беше останало от кондора и го сложи в шапката си. Хайде, каза той. Трябва да продължим нататък. След обед вече се бяха изкачили толкова нависоко, че навлязоха сред облаците. Изведнъж около тях имаше само студена мъгла, нищо друго, освен сива пустота. Планинският склон беше хлъзгав и опасен за вървене. Беше им ужасно студено и Мумин Трол тъжно си помисли за вълнените панталони, които точно сега бяха на път към центъра на земята. Мислех си, че облаците са меки, пухкави и приятни, каза Сниф и кихна. Толкова ми омръзна това глупаво пътешествие. Какво е онова? Каза Мумин Трол и спря. Там има нещо, което свети. Диамант? Попита Сниф и се оживи. Мисля, че е малка гривна, каза Мумин Трол. Той влезе право в мъглата. Пази се, извика с нос Мумрик. Точно на ръба на пропаста е.
Мумин Трол продължи напред много предпазливо. Легна по корем до самия ръб на пропаста и протегна лапа. «Дръжте въжето!» – извика той. Снус Момрик и Сниф държаха с всички сили, а тролчето се наведе още по-надолу над ръба. Най-накрая достигна гривната и изпълзя обратно. «Златна е», каза той. «Ти не каза ли, че унази госпожица Снорк е имала златна гривна на левия си крак?» «Да», отговори Снус Момрик тъжно. «И беше толкова красива. Не е трябвало да ходи на опасни места, за да бере цветя». «Сигурно долу е станала на пихтия», каза Сниф. Те продължиха меланхолично все по-нагоре и по-нагоре, изморяваха се все повече, им ставаше все по-студено. Накрая седнаха, за да им починат краката и се взряха мълчаливо в стелеещите се бели вуали. И тогава в облаците се отвори процеп. Изведнъж цялото море от облаци остана под тях. От височината всичко изглеждаше меко и красиво. Направо да ти се прииска да газиш в облаците, да се гмуркаш и да танцуваш. «Сега сме над облаците», каза Снус Момрик тържествено. И те се обърнаха и погледнаха към небето, което не бяха виждали толкова отдавна. «Какво е онова там?» прошепна Сниф ужасено. Небето вече не беше синьо. Беше отцветено в бледо-червен цвят, който не изглеждаше естествен. «Може би е залезът?» каза Снус Момрик неуверено. «Да, разбира се. Ясно е като бял ден», каза Мумин Трол. «Слънцето залязва». Но те знаеха, че не е залезът. Беше кометата, която осветяваше с червената си светлина нощното небе. Тя се движеше към земята и всички животинки, които я обитаваха. Най-нагоре, върху назъбената планинска верига, се намираше обсерваторията, където професорите правеха хиляди необикновени наблюдения, пушеха хиляди цигари и живееха в самота заедно с звездите. Кулата имаше кръгъл стъклен покрив и беше украсена със стъклена топка в цветовете на дъгата. Топката се въртеше през цялото време много бавно. Мумин Трол вървеше пред останалите. Той отвори вратата и спря благовейно на прага. Цялата кула беше едно общо голямо помещение, където най-големият телескоп на света непрекъснато наблюдаваше звездите. Той се въртеше бавно, докато оглеждаше космоса за опасности и предеше като котка. Един куп дребни професори се щураха наляво-надясно, изкачваха се и слизаха по лъскави месингови стълби, въртяха, измерваха, настройваха и от време на време записваха в бележниците си. Много бързаха и всичките пушеха. «Добър вечер», каза Мумин Трол. Но никой не го забеляза. Тогава той се приближи предпазливо и дръпна най-близкия професор за престилката. «Ти пак ли си тук?» каза професорът. «Извинете, но аз никога до сега не съм бил тук», обясни Мумин Трол срамежливо. «Значи е бил някой, който много прилича на теб», каза професорът. «Няма мира в днешно време. Нямаме време да се занимаваме с хора, които обикалят насам-натам и задават детински въпроси. Гривни за крак, за Бога. Тази комета е най-интересното, което ми се е случвало в целия ми живот. Ти какво искаш?» «Нищо важно», промърмори Мумин Трол. «Само бих желал да разбера дали е била мъхеста. Искам да кажа, онази, която е била тук преди мен, може би е имала цвете за ухото си». Професорът вдигна лапи към небето и въздъхна. «Не се интересувам от мъхи цветя», каза той, «нито пък от гривни за крак. Наистина ли мислиш, че има някакво значение дали една госпожица си е закупила гривната за крак, когато се очаква комета?»
Може да има, отговори Момин Трол сериозно. Страшно много благодаря. Няма защо, каза професорът и отиде при телескопа си. Е, какво каза той, прошепна Снив? Ще дойде ли кометата? Кога ще се разбие, попита с нос Момрик. Забравих да попитам за това, каза Момин Трол. Но госпожица Снорк е била тук. Тя изобщо не е паднала в пропаста. Много си смешен, каза Снив. Сега аз отивам да попитам. Можете да гледате, докато уреждам нещата. И животинчето Снив се приближи до друг професор и попита. Много съм слушал колко ви бива да откривате комети. Нима, каза професорът и се развесели. Това е необикновенно красива комета. Размишлявам дали да не я нарека на себе си. Ела да я погледаш за малко. Снив се качи с него по всички стълби. Той беше първото животинче, което получи разрешение да погледне през най-големия телескоп на света. Е, не е ли красива комета? Попита професорът. Космосът е черен. Съвсем черен, прошепна Снив. Той толкова се оплаши, че козината на врата му настръхна. Сред целия този мрак, големите звезди трептяха като живи. Бяха толкова големи, колкото беше казал мускусния плъх. А надалеч сред тях светеше нещо червено, като зло око. Това е кометата, каза Снив. Онова червеното е кометата и тя идва тук. Естествено, че идва, съгласи се професорът. Точно това е най-интересното. Всеки следващ ден ще можем да я виждаме все по-добре. Става все по-голяма, червена и красива с всеки изминал ден. Но тя стои неподвижно, а не виждам да има опашка. Опашката и е зад нея, обясни професорът. Идва право към нас, затова изглежда неподвижна. Не е ли красива? Е, да, каза Снив. Червеното е красиво, разбира се. Кога ще дойде тук? Той се втренчи в малката червена искра в телескопа, омагьосан от страх. Според изчисленията ми, би трябвало да тангира Земята на 7 август в 20 часа и 42 минути. Или може би 4 секунди по-късно, отговори професорът. И какво ще стане тогава, попита Снив. Какво ще стане ли, каза професорът. Не съм успял да помисля за това, но ще опиша развоя на събитията много подробно. Снив заслиза по стълбата с разтреперани крака. По средата спря внезапно и попита. Какъв ден е днес? 3 август, отговори професорът. А часът е точно 19:53. Тогава трябва да се връщаме вкъщи, каза Снив. Чао за сега. Животинчето Снив изглеждаше доста по-голямо, когато се върна при другите. Черене, каза то. Като въгле. Кой? Попита Момин Трол. Космосът, разбира се, обясни Снив. А кометата е червена и опашката е зад нея. И смята да тангира Земята на 7 август в 20 часа и 42 минути. Или може би 4 секунди по-късно. Професорът и аз го изчислихме. Тогава трябва да бързаме към дома, каза Момин Трол. Какво имаше в неделя, което беше толкова важно? Сметанов крем с боровинково сладко, каза Снив нехайно, детинщини. Или поне за някого, който е гледал през телескоп. Но все пак трябва да побързаме, промърмори Момин Трол. Той отвори вратата и скочи навън. Спокойно, извика с нос Момрик. Ще се озовем по муцуни в някоя пропас, ако търчим така. Нали кометата ще дойде чак след 4 дни? Каква ти комета? Възкликна Момин Трол. Сигурно татко и мама ще се погрижат за това, когато се приберем. Но трябва да намерим госпожица Снорк.
Та тя не знае, че съм намерил гривната й. Той изчезна в здрача и повлече останалите след себе си с въжето. Страшният червеникав цвят на небето се бе усилил. Облаците се бяха отдръпнали и целият планински пейзаж се простираше оголен на нереалната вечерна светлина. В далечината се мяркаха тясната ивица на реката и тъмни петна от гората. Е, да, помисли си снус Момрик. Най-добре да се преберат в къщи. А що се отнася до госпожица Снорк? Вероятно е по-добре да има гривна за крака си, отколкото да няма, независимо дали кометата ще дойде или няма.